Куцо Кьорово Сакато, президент иска да става и пари само да лапа, полуживата ни държава. Куцо Кьорово Сакато, президент иска да става и пари само да лапа, полуживата ни държава. Списъка е Радост Динчо, Илияна се гласи тя, Луна Волен Костадинчо, Росенчо Миленов Попудя. Гюров Ненчев превъртяха и Христанове като кумали са. Кирилова и Отов те пък кои ли бяха и Карадаята се курди са. Много кандидати само свои планове кроят и целта им е хазната до последно да ни издоят. Куцо Кьорово Сакато лъже как ще се оправим, това не ни ли е познато или пак ще го забравим? Ще пишем ли история или пак ще се предаваме? Май тук е само